Момента, в който седиш на билото до срещу върха остра могила и гледаш гледката около теб, почиваш и се подготвяш за предстоящото спускане дълго до Искърското дефиле. Това е примерно момента, който най-много ми се запечата и никога няма да избяга. Казвам се Емил Иванов, управител съм на магазин за велосипеди. Аз съм от Враца, израснал съм тук. След това започнах да уча туризъм в Великотърновския университет. Прибирал съм се през уикендите, точно за да мога да покарам колело. Нашите пътеки са ми били най-любими винаги. И още в ранните детски години започна всичко, докато бяхме ученици, някъде 10-11 клас. Имаше много малко хора, бяха единици, първите хора, които караха колела и по-скоро по-ниско колезене, по-екстремно по пътеките. И в началото бяхме 5-6 човека доста дълго време. Започнахме да откриваме района, една по една, тази пътека, после другата пътека. Качвахме се тук до Пършевица, спускахме се към Искърското дефиле, оттам отивахме към Ржана планина, търсихме приключението, да изследваме района, природата тук, същевременно го съчетавахме с карането на колело, като каране по пътеки, екстремния момент, адреналина, просто е комбинация от много фактори, които правят този спорт прекрасен. Колко километра на ден минаваш? Най-много колко си минавал? Тук в района ми между 100-120 се е случвало. Всъщност, какво ти дава това? Дава ми свободата да откривам природата, свободата на движение, елемента на приключение, адреналина от карането на колело само по себе си. Колко пътеки сте възстановили за тия години? Пътеките, по които караме ние, са безброй. Конкретно пътеките, които са в нашия район, които се поддържат от Враца Трейл, са над 20. Самата поддръжка на пътеките се прави изключително ръчно, доста е трудоемка. Най-често се бориме с природата, тъй като тя е най-силна. Дъждове, бури, падат дървета, камъни по пътеките, огромни букове, ние с резачки и инструменти ръчни почистваме пътеките, като примерно премахваме дървета, клони. Това е първоначалното, което се прави. След като се открие самата пътека, вече започват по-финните подобрения, създаване на виражи, завои, които пак ръчно се копаят с инструменти, камъни се преместват на ръка и това пак е доста трудоемка работа. Като цяло е доста трудно срещаме подкрепа от други странични хора. Основно си го правим ние в клуба и близки приятели, познати, които също са част от спорта и от хобито. Нали, хора, които не се от Враца също идват, но те пак са свързани хора, които карат колела. Просто чужда подкрепа за момента доста трудно намираме. Защо не се отказваш? Не се отказвам, защото това е моят живот. Начинът ми на живот. И смятам, че човек, който не се отказва, колезенето е спорт, който те учи на дисциплина и освен на дисциплина, точно на постоянство, защото когато караш дълго време, има периоди, в които си изморен и имаш чувство, че не можеш да продължиш повече. Обаче, ако продължиш да караш, следва период на възстановяване и вижда, че може да се кара и по същия начин и в живота. Просто, макар и да има трудни моменти, просто трябва да продължиш и нещата се случат. Колко хора запалихте с това, с което се занимавате? Както правим тези пътеки и ги поддържаме, все повече хора се запалват във Враца. Имаме доктор, рехабилитатор в Пирогов, който същевременно произвежда и дрехи, производител на дрехи за
планинско лезене, катерене, всякакви спортове на открито. Имаме военен, имаме системен администратор, имаме човек, който се занимава за дигитален маркетинг, ски инструктор. Военен? Какъв военен? Ами военен от българска армия. Той дори сега не можа да участва в заснемането, защото помага на бедстващите хора в Берковица от следствие на наводненията. И сега искаме да улесним тези неща, за да може младото поколение, не само младото поколение, всички други хора, които искат да се доближат до този спорт, да им е по-лесно да започнат. Кой е най-възрастният човек, който си виждал на колело тук при вас? Цветан Гионов се казва, той е част от Планинската спасителна служба, над 60 години е. Той все още се опитва да бъде активен, предимно на шосеен велосипед, но помага тук, когато организираме събития. Даже имаше желание отново да си купува планински велосипед и да се включва. Той е страхотен човек, млада душа. Това, което правим ежегодно, е приятелската среща ендурогаране. Тя е с несъстезателен характер. Целта е, както на първото издание 2017 година, мисля, когато си почистихме всички пътеки, искахме да ги покажем на приятелите. Целта е просто да покажем приятели от цяла България и хора, които карат, да се полюбуват на нашите пътеки. Самата реакция на хората много ни вдъхнови да продължим да правим още пътеки, да ги поддържаме, да правим още събития, да може хората, които тепърва искат да се сблъскат и да се запознаят с този спорт, да им е по-лесно да се ориентират. Затова сме направили и сайт, в който има описани маршрутите, има табели с баркодове, които препращат към една платформа в интернет, която показва трудност, локация, GPS тракове на маршрутите. А целта каква е на тая малка групичка хора, които сте? Основно целта е да може все повече хора да се радват на спорта и да усетят това, което ние усещаме, свободата, с контакт с природата. Бъдещата ни цел е да си направим обособено място като трейл център, в който да може човек да дойде, да получи информация, в близо до него да има трасе за начинаещи, в което да се провеждат обучения и в което да може да е по-лесно достъпно за прохождащите в спорта, да се научат, защото голяма част от пътеки тук са трудни и това пречи на хората да започнат, защото идват и виждат тези скали, стръмни, каменисти и си казват, това не е за мен. Все повече хора се зарибяват и хлапета. Виждам и в магазина, в който работя, идват, купуват си велосипеди планински. Това, което правим, определено отваря района за туризъм, защото посещават хора района, които идват да карат колело, те се настаняват в хотели, къщи за гости. Едно от най-магичните места, които човек може да посети с колело тук, са Кобилени стени, района Хижа Пършевица, огромните надвиснали скали над дефилето и над река Искър, около върху Колчица също, той от другата страна на планината също има много хубави места и пътеки. Там може да се види лобното място на Христо Ботев, пак може да се достигне с колело близо до него. Пещерата Леденика, тя е по-скоро като туристически обект. Губил ли си се в тази планина? Губил съм се, разбира се. Даже не веднъж се удари, наскоро се случи зимата и то в най-любимия ми район, точно около връх Пършевица. Мъгла падна изведнъж рязко, че не се виждаше на 5 метра и точно в района, в който от 20 години редовно хода, се завъртях в кръг и усетих как се завъртях в кръг, се излева от същото място и беше много забавно. Но не беше страшно. Не беше страшно, защото все пак няма как да се загубя. Района ми е познат, макар и малко да се отклоня от пътеката, пак успях да намеря да се върна обратно до хижата. Можеш ли да си представиш да живееш на друго място, да се занимаваш с друго? За момента ми е много трудно да се откъсне от това място, конкретно от това район. Този район доста дълго време задържа и просто има някаква магия на планината и на Враца и на Врачанския балкан, която се задържа при нея. Врачанския балкан има нещо специално в него, много е величествен, просто е много такъв с характер свой. Тук пътеките се славят като едни от най-трудните и технични в България.
Нали, доста е предизвикателен, също и доста такъв див и неподправен. Просто скалите, величествените скали, прохода, вратата, пътеките, всичко. То просто се е останало в сърцето.